Добре дошли в нашето пътешествие в снимки из историята и културното наследство на Казанлък. В поредицата от клипове ще ви отведем на визуално приключение, разкривайки богатата и многопластова история на този прекрасен град, разположен в сърцето на Розовата долина. От древните тракийски съкровища и величествените гробници до живописните възрожденски къщи и цветните розови градини, Казанлък е мястото, където всяка снимка разказва история. Ще се потопим в културното наследство на града, разглеждайки уникални архитектурни паметници, които са съхранени през вековете. Готови ли сте да откриете магията на Казанлък? Присъединете се към нас в този визуален разказ и нека заедно се насладим на красотата и богатството на един от най-значимите културни центрове на България.